Започнах своя бизнес заради чисто женската си потребност да създавам красота и да направя света едно по-красиво място. Когато започнах бизнеса си, аз бях всичко. Аз бях шивачка, кроячка, общуване с клиенти, модел, фотограф. А сега малко по малко се разрастваме. Вече имам 2 назначени жени, които шият и кроят за мен, което за мен е огромна чест и също така огромна отговорност. Когато започнах този бизнес, никой не вярваше, че ще ми се получи. Но аз обичам това, което правя и го обичах от малка, защото израснах под кроялната маса на моята майка. И ми беше най-важно тя да повярва в мен и да ме подкрепи. Да бъдеш мама и предприемач едновременно е едно от най-трудните неща на света. Затова за мен най-безценната подкрепа е тази, която имаш в къщи. От моя партньор, моя съпруг и от моето семейство, защото за да мога аз да работя, някой трябва да помага и с децата. Когато влязох в програмата She's Next, честно, очаквах да се съсредоточим върху бизнес аспектите и това действително се случи. Но получих толкова повече, за което съм страшно благодарна и което не очаквах изобщо. Запознах се с едни невероятни жени, с които до ден днешен сме в контакт. Имаме си Viber група, подкрепяме се, пазаруваме една от друга, подкрепяме бизнесите си, споделяме си житейски истории и мога да кажа, че получих много повече от това, което наистина исках да си взема от програмата. Но освен тях, получих и подкрепата на менторите, които преминаха през етапите, през които преминаваме и ние, момичета, градящи своя бизнес. След краят на програмата, ползите от нея изобщо не свършиха, а даже се мултиплицират. Например, след награждаването се свърза с мен страхотна журналистка от големите медии в страната, която направи интервю с мен, което пък от своя страна ми донесе страхотни нови запознанства, нови поръчки. И да, това е един лавинообразен ефект. Топката със снега се засилва и става все по-голяма и все по-голяма. Жените сме голяма сила и трябва да се подкрепяме помежду си. Само така тази сила не само ще остане в нас, а ще се умножи.